кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Успешна състезателна 2023 година изпраща Петричкият клуб по тенис на маса Динамик. Има и имена на състезатели, които се отличават като изяви в турнири и добавят много към името на клуба. Да, от пълноценните години, които успяхме да извършиме и целта, която правим всеки година да се случи, но този път успяхме да направим пълния календар, който бяхме заложили. 4 турнира през годината, които сме организирали. 2, от които са държавни първенства, успяхме да участваме и 2 състезания, които успяхме да закараме и децата също да участват, така че с това успяхме да закрием и тази година. Кои са имената на клуба, които можем да отличим като добро представяне и това, че са представили Петрич? От децата бих казал Асен Грозданов, Любов Гогулева и Димитър Триндафилов, които са най-дейни в тренировъчния процес и съответно на тях разчитаме и за бъдеще да се проявят техните качества и да печелят съответно състезания. Започна и подготовката за провеждането на традиционният вече коледен турнир по тенис на маса в Петрич, добави Александър Трайков. Както винаги се стараем този да бъде най-силният турнир, защото той е в края на годината, съответно да има и празнично настроение, така че този турнир е с една категория без възрастова група, отворен турнир за всеки, който има желание и най-добрите и съответно и любителите също могат да участват тук, съответно се изправят срещу най-добрите. Така че тук очакваме силни състезатели да дойдат, традиционно силни състезатели и с това се надяваме да се получи един много силен турнир. Регламент към самото състезание е начална част е в 1 часа, като се надяваме самите състезатели да дойдат в 12:30, за да могат да гледаме жребия и съответно в 1 часа вече започнат самия турнир. Входната такса е 12 лева, ако предварително се заяви своето участие, спада на 10 лева с цел да по-добрата организация самия турнир. Осигурили сме купи медали, грамоти и както храни и напитки, благодарение на нашите спонсори, на които за пореден път им благодарим за да се осъществят този турнир. И се надяваме да се получи един хубав турнир и за пълно удоволствие и за нас, и за самите състезатели, така че те да се чувстват комфортно тук, както винаги. Очакваме откъде да дойдат състезатели, не е заключен само за община Петрич, любители и състезатели. Разбира се, винаги гледаме да е отворен, но е, както винаги той е насочен предимно за хората от община Петрич. Но традиционно идват и ни гостуват състезатели от Бълрат, от Гоце Делчев, от Банско, от Разлог, така че и понякога път и от София. Също така и от съседни градове, като Сандански, така че се надяваме да продължават и да съдействат и този път също да участват. Достатъчни ли са масите като база за провеждането на такива турнири? Впечатление? Да, за един средно статистически турнир напълно достатъчно. 4 маси, 4 групи. Пълни капацитет, който успява да направи залата е 32 човека. Това е максимум, който мога да поеме. Понякога път даже връщаме състезатели, защото не мога да поеме повече от тази бройка. Става прекалено дълъг турнир и много труден за самите състезатели и съответно и за нас като организация. Така че това е капацитета, в който се стремиме да запазим бройката. От там нататък вече не може да допуснем повече състезатели, поради капацитета, който ни позволява залата. Коледният турнир по тенис на маса в Петрич е насрочен за 23 декември. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.